продължава заедно с колегите по мен Игнатова от Клуб Зет и Юрий Велев от 24 часа. Здравейте, радвам се да ви Здравейте. Видя. Здравейте. Ще си говорим за ротацията, ще обърнем внимание на тази временна комисия по казуса Мартин Божанов, нотариуса, но първо една новина, която имахме възможността много набързо да изкоментираме помежду си, преди да влезем в ефир. Митниците и НАП се сливат в единна приходна агенция. Това обявиха от Министерството на финансите. Сега това е на база предложение според мен, защото си говорихме, че то няма как да стане и така, защото Министерството на финансите иска. Пламен, вземи отношение, изобщо имате ли предварително някаква информация през ваши източници? Коментирано ли е това? Не е ли коментирано с коалиционните партньори? Имам предвид. Мен лично тази новина ме свали на път насам, тъй като тя не е обсъждана от 2014-2015 година насам, когато имаше такива предложения от страна на ДПС и на ГЕРБ, тогава като управляващи. Тоест тази идея вече се е чувала преди и то от партньорите на ПП? Да, това не е нова идея. По ред причини не се осъществи назад във времето. За мен е интересно дали тя е обсъждана в някакъв коалиционен формат, защото според моята информация, така набързо в таксито, поне при всички положения в парламентарната група на ППДБ не са били информирани. Първият интересен момент, така на пръв прочит, е, че тази идея за голяма реформа в сектора идва колко две седмици и малко преди ротацията. Тоест, ако се осъществи, тя някакси ще подкрепя той, който осъществява, да продължи напред. А може ли да е като своеобразен залог за ротация? Може всичко да е, да. По принцип в коалицията, дали изненадите са чести. Да. Това е поредната. Това е, очевидно става дума за голяма реформа, която и може би има някакъв смисъл управленски. Обаче е свързана с много субективен фактор. Хора, бази данни, които трябва да се свържат. И тук винаги знаем, че възникват едни напрежения, като тръгне да се прави нещо такова. Така че трябва сякаш тия реформи да се правят с едно предварително обсъждане, дискутиране. Така малко изведнъж идва, но да видим. Да, ще видим на първото пленарно заседание за седмицата. Интересна ще е и реакцията на ГЕРБ в конкретния случай, защото, както споменахме, това е стара идея на лично артикулирана от Бойко Борисов като министър-председател. И ако ГЕРБ подкрепи, значи все пак е имал някакъв предварителен разговор, но той е бил на ниво министър на финансите и партиен лидер. В частта на законодателната рамка, това на практика може ли да се случи без резолюция, образно казано, на българския парламент? Би следвало да има промени в законите, т.е. и подсигурено мнозинство за това, поне така по мои спомени, наистина много назад в годините, когато Менда Стоянова беше, ако не се лъжа, председател на бюджетната комисия, тя казваше, че няма никакъв проблем за един месец да се променят съответните закони. Да. И след това, да речем, за около половин година да се случи това преструктуриране. Но то при всички положения означава концентриране на властта в ръцете на финансовия министър, въпреки че тя и сега е там до някъде, нали? Защото той е принципал и на митниците, и на приходната агенция. Това означава ли, че чисто журналистически слагаш нота бене внимание, че това може да бъде прекомерна концентрация на власт? Ами ще го кажа така, подозирам, това ще е тема в твоите предавания още известно време. Добре. Юри, да допълниш и да преминем, що той конспекта ни е дълъг с теми. До сега си говорихме две седмици за външния министър и вероятно ще продължим да си говорим. А пък в историята на българските правителства от 90-та година насам сме виждали, че споровете са били за всякакви други министерства, обикновено за вътрешното, за ресурсните министерства, финансовото. За външния министър, което показва, дава някакви знаци, значи едно проучване за страховете на българина, което ние днес сме публикували, показва, че трите най-големи страха и притеснения на българите са болести, бедност, война в този ред. Тук външно министерство не е много свързано поне с първите два големи страха. Тоест, интересно е, че няма голям спор, за да речем, по въпроса за болестите и за тревогите за болести, за поста на здравния министър.
Но се води голяма битка за външния министър, което означава, че ресурса за власт в момента е там, където е сферата на действие на външния министър. Така ли е обаче, и това ли е единствената гледна точка по въпроса, или се касае за някакво его, когато говорим за външното министерство? Наценено ли е то? Ето сега говорихме за митниците и за НАП, и аз преди няколко дни всъщност задавах въпроса, защо не се води битката за финансовото министерство, например. Битката за финансовото министерство... А имаше ли известна че се такава? Проведе вече, да. Сега... Външно министерство не е ресурсно министерство, но и контекста е по-различен от контекста до сега. Ние се намираме в състояние на практика две войни. Това първо. Второ, аз мисля, че министър-председателя допусна грешка, когато направи това признание за излаза в чужбина, защото така веднага се оголи за атака. Външната политика на Продължаваме промяната ли ще водим или външната политика на държавата България? До тук, нали, от мен. Изначално обаче пластовете вече са разменени. Ако в началото на съставяне на това правителство формулата, така артикулирана от Кирил Петков, тогава беше за нас е изпълнителната власт, а за вас е само законодателната власт в парламента, т.е. вие ще контролирате Министерския съвет, нещата изглеждат вече по доста по-различен начин, защото ние всеки ден чуваме, че има и други министри, предложени на ГЕРБ. И замминистри, които са от ГЕРБ. Това ние, журналистите, си го знаем от ден едно, но то никога не беше публично артикулирано. И според мен, в това отношение те допуснаха грешка. Така че при ротацията, защото аз съм убедена, че ротация ще има, може би е добре този път честно да се каже. Окей, вие сте в изпълнителната, ние сме в законодателната власт, но да кажем поименно кой е в състава на Министерския съвет, от кого е излъчен, по силата на какво е излъчен, с какви мотиви. Ще има ли такъв завой в тази посока, според теб, сега? Искрено се надявам да има, защото сега всички участници от страна на ППДБ в случая страдат от това, защото ние видяхме министър-председателя поставен в унизителното положение да поиска оставката на министър, който министър не си дава оставката. Оттам идва и резонния въпрос, чий министър е този министър. За Калин Стоянов, да, говорим в случая, вътрешния министър, покрай протестите за БФС. Но чисто комуникационно, даже смятам, че това е задължително. Просто ситуацията е по-различна от тази, която имахме при съставянето на кабинета. Юрик, какво мислиш? Мисля, че спора за външния министър ще продължи да се води. Проблема е, че, както каза и по-мен, ние сякаш не сме чули убедителен разказ, наратив, както е актуално да се казва. Защо е всъщност този спор? Ние не виждаме сблъсък между политики. Няма едната страна да казва ние искаме да водим такава политика, другата е едиква. Политиките са едни и същи. Това е ясно. Затова и съществува това правителство. И тогава малко не можем да разберем защо тогава толкова се занимава общественото внимание с този проблем. Кой ще бъде? И не знам, може би трябва да попитаме, както се шегуват помежду си Борисов и Петков, може би трябва да попитаме Найо. Ние тук имаме обаче и друг проблем в този контекст, че нямаме нищо разписано и мисля, че поне на една от тези страни в така наречената сглобка и е доста удобно да няма нищо разписано. До сега обаче? След ротацията дали ще бъде толкова удобно? Така, това съм го чувала като прогноза за ГЕРБ. Така наречения протокол, който трябва да замести формулировката коалиционно споразумение, слушаме от сигурно половин година насам. Сега вече чуваме за нещо друго. Ние не чуваме за конкретно споразумение, ние чуваме за споразумение за политики. Само че тези политики вече бяха разписани в управленската програма. И затова в момента се намираме в ситуация, в която имаме една декларация, изчетена от Денков и от Габриел, в която не се споменава кой какъв ще бъде конкретно след ротацията. Имаме една управленска програма, която не знам точно какъв юридически документ е, нали, няма как да е. В която обаче е написано, че Денков ще бъде образователен министър, но пък не се споменава каква ще бъде Габриел. И оттам вече интерпретации и бол.
всякакви. Да. И докато нямаме конкретно разписано споразумение, ще ставаме непрекъснато свидетели на още такива противоборства. Още малко, 2 седмици до заветната дата. Ако се случи тогава? Ако се случи, да. Между другото има вече хипотези, че може да се забави ротацията и то да се забави до евроизборите. Да. До конвергентния доклад, който чакаме за еврозоната. Такава връзка се направи, да. Другата тема, която е изключително... Продължаваме да следим, разбира се, и още днес е вторник, значи утре всъщност съм убедена, че ще има реакции. Ще чакаме реакции по това предложение на Министерството на финансите за митниците и за НАП и да стигнем до временната комисия за Мартин Божанов, нотариуса. Искам да ви кажа, че за мен много силно стои въпросът защо Бойко Рашков не е в тази комисия. Това изключително ми се наби като въпрос в главата от неговите изявления по медиите. Един път пред НОА, друг път пред БНР за последните 3 дни. Имах възможността да питам Илина Мутафчиева от Продължаваме промяната Демократична България, но тя е от крилото на ДБ. Тя твърди, че той не се явява на техните парламентарни групи като заседания и не е проявил интерес. А всъщност трябвало да прояви един човек интерес и тогава да му се предложи да вземе някаква позиция. Сега за мен е доста релевантен и другия алгоритъм. В крайна сметка човек, който разполага с информацията да бъде излъчен и да му се предложи да бъде излъчен. Има нещо там. Въпросът е към ПП основно. Но вие виждате ли резон в този въпрос? Къде е Бойко Рашков, при положение, че казва, че от 21 година, като бивш вътрешен министър, има данни по отношение на казуса? Къде е Бойко Рашков е много интересен въпрос, наистина. Съдейки по неговите публични изяви. Да, аз също съдя само единствено върху това, което той говори. Той така се явява нещо като позата на инакомислящ в ППДБ. И вероятно по тая причина, а може би понеже и подозират някаква връзка с президента, е по-встрани от всичките им изяви. Мисъл, не е централна фигура, може би и самия той се държи по-встрани. Интересни неща протичат в ППДБ под повърхността, между другото. Включително и по този клуб ускорение може да съдим, че там Демократична България сякаш се опитва да придобие едно малко така, един профил, да се върне ясния профил пред избирателите. Те си го декларираха, между другото. Да кажем само клуб ускорение. Владислав Панев, доскорошен лидер на Зелените, част от Демократична България коалицията, го учреди този клуб. Заяви обаче в ефира ни, че не планира да го развива сега като партия. Да. Да, което не пречи да го развива в бъдеще. Така. Връщам ви обаче на Бойко Рашков. Безспорно, разбира се, Пламе, допълни, ако имаш какво да кажеш по темата за процесите в ДБ. Сега, Бойко Рашков. Може и наистина причината да е толкова прозаична, колкото е казала госпожа Мутафчиева. Той да не е проявявал интерес, да не участва в заседанията на парламентарните групи и така. Но той самия, аз понеже слушах, гледах интервюто му, той самия казва, че тази комисия, след като не е съставена на паритетен принцип, тя ще отрази волята на мнозинството. Така че дали Бойко Рашков ще е в тази комисия или не, при така разпределената комисия няма кой знае какво голямо значение. Освен това, той винаги може да бъде повикан и да бъде изслушен в качество на служебен министър за нещата, които разказа в ефир. Друг е въпросът вече какви са силите и способностите на тази комисия. Върху нея са концентрирани много очаквания, не за друго, ами защото ние виждаме институциите, които досега не са си вършили системно работата. И не само, че не са я вършили, ами си прехвърлят и до ден днешен топката. Чуваме един бивш министър, който казва, имаше теч от МВР и от ГДБОП. Какво се случи, като предадохме в ГДБОП материалите? ГДБОП казват, ние предадохме материалите на прокуратурата. Имаше така едно много интересно изслушване на Борислав Сарафов в ВСС, в което той всъщност отиде за да направи внушението, че в прокуратурата нещо се е работило, защото имало заплашени прокурори. Но, забележи, ако изгледаш внимателно това изслушване, ти ще останеш с впечатлението, че тези прокурори са работили по случая нотариуса, защото той успява да го внуши. Всъщност, ние не знаем тези прокурори, дали не са заплашвани по някакви други случаи. Да. След което каза на ВСС, вие нямате право да ме питате каквото и да било, аз нямам право да ви кажа каквото и да било и си тръгна за някаква среща. Нали, ето
това е общата картина, в която в момента се случват нещата и заради това са вперени толкова много погледи в тази комисия. Но моето опасение е, че ако там започнат да се разхвърлят едни анонимни списъци с имена, едни твърдения, които са недоказани, а те са недоказани, защото, както разбрахме, трябва да се докажат от едни органи, които до момента нищо не са свършили, има голям риск комисията просто да се превърне в едно шоу. И поради тази причина ролята на нейния председател Никола Минчев е много голяма. Финални думи. Юрия. До момента комисията повече внася объркване, отколкото яснота. Това, което видяхме от убийството на Мартин Нотариус до сега е, че за пореден път това е системата, съдебната система е прекалено капсулирана. Изведнъж излизат някакви неща, които са важни да се знаят обществото, но до сега не сме ги знаели. Например, изнудвани гръцки инвеститори и така нататък. И това е проблем, който някакси не знам дали ще се реши с промените в съдебния закон, които предстоят да се направят, но трябва по някакъв начин. Не, няма. Ние не виждаме и други магистрати да застават зад съдия Цариградска и да излизат с признание, че са били обект на изнудване и заплахи. Благодаря ви много. Продължаваме да наблюдаваме какво ще се случи по всички тези въпроси и всички тези теми. Ще очакваме утре сутрин да видим какви ще са реакциите по така най-последните новини. Пак припомням, митниците и НАП се сливат в един на приходна агенция. Искането е на Министерство на финансите. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до 12.